Здравейте! Днес искам да повдигна една тема, свързана с образованието, образователния процес и естествено с първият учебен ден и предстоящата учебна година за абсолютно всички деца. Всъщност темата е конкретно насочена към това как децата се адаптират, какво да направят родителите, за да се адаптират по-лесно децата. Адаптацията на децата е естествен процес. Те естествено си намират приятели, съвсем по свой си начин успяват да намерят начин, по който да комуникират, по който да се справят с определени правила. Трудностите идват тогава, когато детето в своето предишно развитие, т.е. детската градина, е показало някакви невъзможности. Показало е, да речем, че боледува по-дълго време, после как ще наваксва с материала. Това вече е въпрос, който родителят го буди сериозна тревожност в главата на един родител. Другото, което буди тревожности, ако детето съответно е по-затворено, по-трудно комуникира, може да бъде обект на някакъв вид агресия от страна на другите деца, защото децата не са толерантни. И толерантността при децата е много, много по различен начин се проявява, да кажем така. Нали. Поради тези всички причини, всъщност, колкото повече родителят се тревожи и се опитва да предотврати абсолютно всяка трудност, до която детето може да достигне, толкова повече всъщност възпрепятства адаптацията му. Тъй като след като детето, да речем, е по-затворено, по-трудно комуникира, има нужда от повече подкрепа, то неминуемо ще се сблъска с реалността, която е в образователната система, с учителите и с децата. И това, което е нужно да направи всеки един родител, е да подкрепи възможността детето да се справи. Да подкрепи това неговата естествена способност да направи едно, второ или трето. Да говори с госпожата, ако не се чувства комфортно, т.е. да заявява себе си, да намери начин да отстоява себе си. Това са задачи, които по един или друг начин ще се появят под различна форма в живота на дете, което е по-затворено. И то ще трябва да го преодолява на различни етапи. Дали в първи клас, дали в втори клас, дали в пети клас. Няма никакво значение. Това е задача, която ще се проявява в живота на детето. Ако то е затворено, то ще трябва да я преодолява. И колкото повече ние като родители изпитваме страхове и се опитваме да предотвратим абсолютно всички трудности пред детето, толкова по-трудно ще му бъде на него да преодолее тази и да научи урока от тази задача, за да се научи то да се заявява в света, в който естествено живее, във времето, в което живее. Тоест, нашата задача като родители е да подкрепим детето, то да се справи. Да му дадем възможност да направи някакви действия, да се заяви, да отстои себе си, ако трябва да поплаче, после да продължи. И всичко това е въпрос на някакъв вид гъвкавост от страна на родителите. Какво става при децата, които са твърде боледуващи? Тогава е много сложно, още по-сложно става за родителите, защото от една страна те се страхуват и се тревожат за здравето на децата си. От друга страна обаче, да кажем, че детето изпуща материал, изпуща и възможности да взаимодейства правилно да взаимодейства с повече деца, защото когато децата боледуват, те не могат много да играят с другите. И това създава една трудност в детето тепърва да се опитва да създава взаимоотношения. Тук наистина е нужно да се намеси психолог, защото тази трудност е по някакъв начин доста по-различна от трудността, когато детето е по-чувствително, в зависимост естествено от чувствителността и затворността на детето.
Когато едно дете много боледува и то става още по-чувствително, ако по принцип става още по-чувствително и още по-страхливо, тогава всяка една фрустрация от външната среда може да бъде изключително затваряща и възпрепятстваща следващи стъпки. И е много важно паралелно с влизането в образователният процес да работи и психолог, който да подпомага и да дава възможност, нали, малко на детето да разбере, да осъзнава по различен начин тези случки. Тъй като